Добър вечер на 1 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня на кратко. В деня на народните будители, 1 ноември, Панагюри ще отдаде почет към делото на просветители, книжовници, революционери, изградили и съхранили духовните ценности на националното самосъзнание на българите. Инициативите в днешния 1 ноември са част от Дните на духовността, посветени на будителството, които община Панагюри ще организира за 6-та поредна година. 24 деца на работници от Асерел Медет видяха с очите си днес къде работят мама и тате. Посещението е част от традиционната инициатива «Гордея се с труда на моите родители» на българската мрежа на глобалния договор, която има за цел децата да се запознаят отблизо с професиите на своите близки. Близо 400 служители на Министерство на вътрешните работи, полицаи и пожарникари ще следят за нормалното протичане на балотажа в региона, за спазването на обществения ред, осигуряване на пожарната безопасност и защитата на населението. В деня, в който отдаваме почет към книжовниците, просветителите и революционерите, исторически музей Панагюри ще се здоби с ново дарение. По случай празника, Стивани Джунова и нейната майка Даниела Джунова дариха на музея сребърна юбилейна монета. Тя е посветена на 140 години от Априлското въстание. Екип на сектор Пътна полиция в областна дирекция на МВР Пазарджик, патрулиращ в участъка на автомагистрала Тракия, залови водач, превозващ тютюн без бандерол. Общото количество на откритата стока е 20 кг. На мястото е извършен оглед, а тютюнът е иззет. Това беше по-важното от днешния 1 ноември. Разделяме се с пожеланието за спокойна вечер и приятни почивни дни.